Благодаря. Значи, задаваш въпроса, защо толкова бързо един човек, който или двама там, колкото си сменят политическата позиция или обещанията, или аз не знам, причината е, че те вече, както е било до сега, така си беше, нали? Влезли един път в Общинския съвет, те си мислят, че, или може би с основание, че гражданите вече не се интересуват от техните по-нататъчни действия. Това си беше... Да. Значи в момента ние, това, което се опитваме ние да направим, е да направим популярни заседанията на Общинския съвет. И тези хора да ги направим звезди. Те бяха до оня ден на плакатите. Защо да не са в светлината на прожекторите и следващите 4 години? Нека да ги видим какво правят, за какво гласуват, представителност. Въпросът за заплатата, той не е само за кметската заплата. От нейната заплата надолу зависят заплатите на цялото висше ръководство на общината. Това са заместник кметове, това е председател на Общинския съвет и така нататък надолу по иерархията. Това говорим за един много сериозен бюджетен харч тук. Споменахме след нея, направиха предложение да повишат заплатата на Климент Кунев като председател на Общинския съвет, като предложението на ГЕРБ беше тя да бъде 90% от кметската заплата. Господин Кунев взе думата и каза, че той не заслужава толкова много пари, а иска повишението му да бъде 70%. Намеси се господин Григоров, който каза, че той заслужава толкова много пари и е хубаво да се вземе 90%, след което беше порицан и от господин Сираков, който също му каза, ти утре ще вземеш да оспорваш и други наши решения. Казали сме 90%, толкова ще вземеш и така се гласува. Да, театър, Болшой театър, това значи ряпа да е другото. Тук пропуснахме нещо много важно, покрай което се случи така, или причина да поздравим Надя за една много важна стъпка в това, за което Владо току-що искаше да обобщи и изговори, вдигането на съзнанието и инструментариума на гражданското общество или представителите на гражданското общество. Набързо да разкажеш как се опитаха да използват определени текстове, които нормативно определят реда, по който могат да присъстват и задават въпроси посетители, граждани на заседанието на Общинския съвет. Какво те принуди тебе това да направиш и докъде на практика стигна с увенчаване на този път твой с съвсем скорошна добра, прекрасна новина? Така, да, понеже на първото още заседание, тъй като присъствах, реагирах, те тогава всъщност ми казаха, че коя съм аз да задавам въпроса защо са изключени камерите, не съм медия и не съм представител на медия. Само, че да, на първото заседание аз не си носех журналистическата карта, която имам, но вече на второто заседание аз я имах и се регистрирах като представител на една медия, в която имам публикации. Регистрацията беше успешна, картата е валидна. По-интересно е какво се случи след второто заседание, което остана зад камерите, остана скрито. Всъщност не сме го изнасяли и във Фейсбук това нещо. Затова аз няма да спомена името на медията, от която имам тази карта. По никакъв начин искам те да страдат от каквото и да било, защото срещу тях започна едно, не знам как да го формулирам, действие, което противоречи на принципите на журналистиката за свобода на словото. Бяха отправени и заплахи към тях като медия, към мен в качеството ми на притежател на карта на тяхната медия. И всичко това беше всъщност доста грозно. Направи го човек, приближен до управляващите. Тук се старая да избягвам от конкретиката на имената. Занимава с реклама.
въпросният човек и през цялата кампания, между другото, докато течеше, докато бях кандидат, активно участва в черната пиар, паралелна кампания, която вървеше срещу мен доста силно. Този човек си позволи да премине етиката на журналистическата длъжност, с претенциите, че и той е журналист. Може би е забравил какво е това нещо, защото мисля, че отдавна не го е практикувал като професия. Този низ от последователни случки, които се случиха на мен, ме провокира да заявя членство към Асоциация на европейските журналисти в България. И може би, ако не се бяха случили всички тези лоши неща към мен, нямаше да тръгна към тази крачка. Това е някаква намеса на съдбата, може би. Както се казва, не всичко лошо, в крайна сметка наистина е лошо. Понякога води до някакви добри неща, които се случват. Така че аз си подадох кандидатура за членство към Асоциация на европейските журналисти. Изпратих няколко от материалите, които съм разработила и съм публикувала при нас в Граждански контрол. И де-факто преди броени дни получих отговор от тях, че вече съм член на тази асоциация. Което мисля, че е доста добра новина и за Габрово. Да. Благодаря. Това легитимира усилията, които основно ти и Владо имате в посока глас на гражданското общество. Ти, нали, и в качеството си на пишещ човек с известен опит в медии, а Владо също, макар и повече в Фейсбук. Какво искате, може би да не става твърде дълго, какво искате да направим като прогноза? Няма да издаваме вие по-отделно, ние заедно, всеки за себе си. Какво мислим да е нашето продължение в тази линия, но някаква прогноза за това, което ще се случи в Общинския съвет, искате ли да направите като заявка, политическа прогноза, изобщо нещо, което така да се стои на архив, към което може да се върнем после, за да легитимираме или делегитимираме нашите анализаторски способности? Видяхме, че не се случи това, което си пожелахме за Общинския съвет. Има известна доза разочарование от действията на някои от членовете на Общински съвет. И аз искрено се надявам, че те няма да продължат в тази посока. Все пак ще си спомнят своите обещания към избирателите си. Все пак ще намерят пътя към хората, които са ги избрали. Ще чуват какво им казват те. Ще слязат малко на земята, така да го кажем. Защото за мен е много страшно когато преминеш границата от редовия гражданин към политик, да загубиш тази връзка с реалността. И тук ще си позволя просто да им пожелая да не губят връзката с реалността, да търсят пътя към хората, защото това е, което може да им изгради де-факто политическата кариера и то по добър начин. Това е, което ще развива демокрацията. Ако те искат да работят за демокрацията, трябва да работят по този начин. От наша страна, от моя страна ще кажа, после Владо той ще каже, бидейки вече член на тази асоциация, се чувства малко, по-отговорна за действията си и смея да кажа, че приемам тази отговорност и това доверие, което ми е гласувано. Надявам се, че ще продължим да правим това, което правим в Граждански контрол, да осветляваме проблемите, да повдигаме проблематичните казуси и да търсим и начини за тяхното решаване. Защото само с мрънкането няма да стане. Трябва да работим. Владо, нещо?
И аз ще кажа няколко думи. Как си го представям? Значи, тяхната работа, тя ще си върви. Добре, обаче ние ще бъдем, както сме били през последните 2 години, един, можем да го кажем, микроскоп. Ще ги гледаме не под лупа, под микроскоп. Те го знаят това, всички. Ето сега с приемането на Надя в АСЖ, граждански контрол извървя един дълъг път 2 години на развитие и мисля, че тази група първа бъдещето е пред нея. Бъдещето и като медия, дори и на платформата Facebook, в платформата Facebook, която лично според мен е най-удачната платформа за една медия. От тук насетне бих искал да благодаря на госпожа Ружа Любенова, която направи интервю с Надя, което излезе вече в нейния сайт Нови вести, а утре ще бъде публикувано във вестник 100 вести, което вече само по себе си е новина, защото там то е едно дълго хубаво интервю, където Надя говори за нейната дейност, но там се говори точно за граждански контрол. Тоест граждански контрол може би за първ път излиза в, нека да го кажем, този местен официоз, като част от интервю. Това е вече пак едно признание за нашата работа. А който там казва какъв е този граждански, какъв е този Фейсбук, това не е сериозно. Как това да не е сериозно? Като примерно, това съм го чувал между другото от журналист с карта. Значи има разлика между журналист с карта от СБЖ и журналист без карта, без никаква карта. Значи единия задава въпроси, другия стои в канцелария. И казва, това не е сериозно, това Фейсбук не е сериозно. И аз си казвам, добре, дай да отворим твоята публикация в този сайт. Колко пише тук? Видяли 5 човека. Буквално 5 човека, аз не можа. 5 души. Викам, ти ако излезеш тук по улицата, ще кажеш на повече. Нали? Викам, искаш сега да напиша аз 2 изречения в граждански контрол и след утре да ти кажа колко човека съм го гледал. Може да са 5000. И кое не е сериозно? Ти наистина са 5, може да са и 50. Нали? Айде да не се отклонявам. Аз ще се включа с прогноза или някакъв анализ. На база на това, което изговорихме току-що, което хич не беше малко. Все пак, това ще остане като един документ, дори да не е с някаква висока аудитория. Нека да има нов път, по който се развива политическото говорене в този град. Някакво усещане да се вгради в този самоопределил се политически местен елит. Това го казвам с ирония, разбира се, защото не виждам нищо елитно в тях. Редно е да се каже, че те са такива и са там и благодарение на собствените си самоусещания и самочувствие, фалшиво или не, но и благодарение на волята на гласувалия и не гласувалия местен избирател. Единственият начин да покажем, защото фокуса по-скоро не е, тези са избрани, не можем да ги променим, но да сложим едно огледало политическо, да се видят хората какво са си избрали, какъв е техния образ, техния аватар в местната власт, който пряко им бърка в джоба под формата на разпределение на местни данъци и харчене на тези, които идват от централния бюджет, които не са само от местни данъци и такси, да разберат, че действията или бездействията, активност или неактивност, с първата стъпка, излизайки от входа или от двора на къщата, те го усещат под формата на добър или недобър асфалт, тротуар, комунални услуги и така нататък. Аз ми се ще да вярвам, че този общински съвет, който вече е факт и ние не можем да го променим по никакъв начин, и това е много важна особеност на местните избори, че за разлика от тези за парламент, които нямат гарантиран мандат,
с оглед на това, че могат да настъпят оставки, вод на недоверие и всякакви други катаклизми. Тези в Общинския съвет, те са с гарантиран 4 годишен мандат. Дори кмета да се смени по някаква причина, оставка, нещо по-неприятно, те остават. Дори да някой от тях да претърпи развитие, индивидуално на негово място влиза следващия от същата листа. Ние не можем да го променим, много се надяваме те да се почувстват под наблюдение, някаква острота да се вдигне, някакво внимание към детайла, към документа, към решенията в комисии, които се обсъждат и се вземат, към цифрите в количествено-стойностните сметки, към изпълнителите на обществените поръчки, към материалите, които се ползват, към фирмите доставчици, поддоставчици и така нататък. В тези древни неща, с това повишено внимание, ще дойде някакъв резултат и за гражданина, така наречен, който аз смея да твърдя, че до сега беше третиран като поданик. Последно изречение. Подозирам, че няма да се задържат конфигурациите в някои от листите, като как се казва, като коалиции. Мисля, че на национално ниво ще тръгнат някакви процеси. Много са важни изборите за Европейски парламент. Тук има една въпросителна в Габрово, дали настоящия кмет ще бъде засилен или по собствено желание към кандидатските листи за Европейския парламент. После пак не се знае дали ще бъде избран. Смея да твърдя, че дори изборите в Съединените щати влияят включително и на нашите местни политики. Подозирам, че ще има някакъв разпад и явно конфигуриране на група, която да е за съпорт, пълен съпорт към фиксираната група на ГЕРБ, защото за тяхната листа нямам никакво съмнение, че е подредена по почти военизиран принцип. Там си има ясна координация, субординация, спускане и изпълнение на решение. Там не предвиждам никакви изненади. Може би да допълним, че в крайна сметка, който и да е в този общински съвет, е много важно гражданите да са активната част, те наистина да управляват контрола, те да се интересуват живо от това, което се случва, защото то касае пряко всеки един от нас. И това е пряката демокрация. Това е начина да започнем наистина да живеем малко по-добре и после да не се питаме защо при най-много усвоени средства на глава от населението габровецът, средностатистическия, не се чувства така, както трябва да бъде. Нещо за финал искате ли? За празниците? Да сме живи и здрави, хубави празници следват. Да се усмихваме, да се обичаме. Значи, тук някои казват мразим. Никого не мразим. Просто... Искаме да си вършат работата. Да, искаме някой да си върши работата. Това е. Наде, ти? Така наистина предстоят най-светлите празници в края на годината, Рождество Христово, новогодишните празници, които традиционно прекарваме с най-близките си, любимите си хора. В навечерието на тези празници наистина да си пожелаем да бъдем здрави, защото това е най-важното, да бъдем непримирими и будни граждани и хора, така да възпитаваме и децата си, да бъдат част от промяната и част от доброто. То трябваше ти да си на финал, за да можеш че си пред кадър да заключим, но аз ми се ще да не е много еретично. Християнството и празника, който настъпва, то освен любов е и една промяна и тържество на духа над статуквото, над това, което е било като потисничество и християнството не е, или така неговия зародиш не е направено от послушни хора към властта.